Извинете, дали знаете къде е улица Пирин? Моля? Как се грееш за косата си ли? Сега ще ви покажа. Ще видите моите любими продукти за красота, но и ще ви заведа до новият магазин на Арлен в България Мол. Най-важното е, че открива на 12 май и ще има до минус 50% отстъпка на над 3000 артикула. Вижте колко е зареден магазина. Започвам с моите фаворити. И как се поддържа тази дълга, плътна и толкова често стилизирана коса с специални продукти. Ето този на Керастас, прегрижа за декалциране, подходяща за всеки тип коса и след нея става изключително бляскава, наистина е съкровище. Серията Нутритив, силно подхранваща, божествена. А това е най-новия продукт от серията Хронологист. Това е нощна грижа, която освен, че дава фантастичен парфюмен аромат, уплътнява косама и повярвайте ми, ще имате като чисто нова коса. Има и любимата ми корейска козметика и то колко много от брандовете, които харесвам коса, обаче и кожата е важна. Ето тази пяна на Ясуми, почистваща пяна с ориз, ми е любима. О, и Миша! Тези биби кремове на Миша няма как да не сте ги виждали. Много нежно покритие, имат и SPF грижа. Страхотни и ще бъдат много намалени. Аз на 12 сигурно ще дойда, защото ще се зарадя за цяло лято. Години наред ви показвам тази Sun Care серия на Estée Derm. Абсолютно фантастични са, няма да съжалявате. Про колаген за майка ми. Ох, и един After Sun. В магазин на Арлен ще откриете и безкрайен избор от бяла козметика, като марката Гино, която е френски бранд с над 40 години присъствие на пазара като един от най-добри. 12 май вторник, 18:30, официално откриване на магазина на Арлен. Аз ще бъда тук, ще ви очакваме с нетърпение.